Продължаваме с премиерите от Автосалон Париж 2022. Дача, която също е част от Рено Груп, представя концепцията Манифесто. Това бъги без врати и стъкла никога няма да влезе в серийно производство, но някои неща като изработените от рециклирани материали панели и системата U-Clip за закрепване на аксесуари в салона ще се използва в някои от бъдещите модели. Колелата на Дача Манифесто са безвъздушни, като при детските играчки и няма как да бъдат спукани от остри предмети. Фарът е само един и може да бъде свалян и носен като прожектор. Оборудването на Манифесто е семпло, но водачът може да интегрира и да използва всички приложения на своя смартфон. Салонът и седалките са изработени от материали, които са устойчиви на слънчево греене и замърсяване, а измиването му може да става и с водостройка. Калъфите на седалките може да се свалят лесно и да се използват като спални чували. Една от батериите също може да се сваля и от нейния контакт да се захранват електроуреди по време на къмпинг. Задвижването е 4x4 от електромотор с необявена мощност.